сърцето на Сърнена средна гора, в района на град Брезово, през последните години са открити множество мегалитни съоръжения, служили за специални ритуали на древните траки. Сред тях са Долмен плочета, Слънчевата врата със слънчевия диск, Правите камъни. Четири нови мегалита бяха открити неодавна в района на община Брезово. Кои са те? Елате с нас, за да ви ги покажа. Първият мегалит, който ще ви покажем, е пещерата на просветените. Той се намира в района на село Розовец. Потегляме от центъра на селото с джип, но всеки може да тръгне към мегалита пеша. Тръгва се от центъра на село Розовец, върви се в посока Правите камъни и вече това е отклонение от пътеката, от пътя за Правите камъни. Маркировката е за жълт цвят, предстои да сложим и табелки. Има няколко фотоса на мегалита по маршрута. Така че много лесно могат да се ориентират 3 км и 400 метра от центъра на Розовец до този мегалит. Местните наричат този мегалит корабът, заради една от скалите, която наподобява мачта на кораб. Мегалитът корабът е открит от местен ловец. Той го представил на местни краеведи, а те от своя страна на професор Валерия Фол. Понеже в района няма естествени пещери, древните са поставили този камък над мен, наредили са падналите камъни и така се образува едно сакрално затворено пространство. Понеже е отворено на запад, това е посоката на смъртта за траките. Те ритуално са умирали и на другия ден са зараждали, като минавайки в отвъдното са получавали просвещение, знание, което само те трябва да знаят. Това е най-големият мегалит, откриван до сега на територията на община Брезово. От началото до края е 14 метра, поне 3 метра и половина високо, и това го прави едно огромно съоръжение. Камъка над мен не сме го мерили, но сигурно е 3-4 метра височина. Малко наподобява на Караджов камък, до сега смятахме, че до мен плочата на цяло злато село е най-голямото съоръжение. Но това съоръжение е 3 пъти по-голямо от до мен плочата. Всички, които тръгват към този или някой от другите мегалити в района, трябва да имат едно на ум. Алармирам всички, които искат да ги посетят мегалитите, да видят графика на лова, който е публикуван на страницата на Туристическия информационен център Брезово, и да съобразят своя преход до тук или до другите мегалити с графика, с цел да се избегнат ловни инциденти. След като сме се запознали с графика на ловците, поемаме към следващия новооткрит мегалит, наречен Лицето. Той представлява голям овален каменен блок, наподобяващ човешко лице. След мегалита по кораба, следващата ни спирка е новооткрития мегалит, който нарекохме Лицето. Той се намира на километър и половина югозападно от кораба. За няколко часа спокойно могат да се посетят и двата обекта. Разстоянието от тук до центъра на село Розовец е 2 км 750 метра. Мегалитът е открит през декември миналата година от местни краеведи. Правихме обход на този район, северно от Витков дол. Тогава се натъкнахме на тази скална маска, която според професор Фол представлява лице или изображение на даден бог. Тя е била насочена на изток към изгрева на слънцето. И тук преди нея има една ритуална масичка и нещо като пирамида. Там древните са оставили своите дарове. Сега маската е политнала, може би някога е била изправена вертикално и е сочила точно на изток, но сега с годините просто ерозията си е казала думата и камъка е пропаднал. Мегалитът Лицето вече се радва на голям интерес от страна на туристите, които обаче сядат в него, за да се снимат, а това го уврежда, предупреждават изследователите. Другите два новооткрити мегалита се намират в землището на село Свежен, в близост до познатия от други експедиции мегалит Яйцето на змиицата. Първият от тях е ритуалният кръг, наречен от професор Фол «Давам, за да дадеш». До него се стига за около 15 минути по добре маркирана пътека, започваща от отбивката на шосето в посока Свежен. Върви се по запазен античен път. Намираме се на, може би, 80 метра югозападно от мегалита Яйцето на змиицата, на една ритуална площадка, където древните са оставили дарове към боговете. Минавайки по античния път, който е настрани от площадката, древните са отбивали, има два олтара. Единият за течности, който е вдълбан в скалата, а другия е една добре обособена равна повърхност,
където са оставили даровите. Под ритуалният кръг има останки от мегалитна стена. Те са с размери над 4 метра дължина и почти 3 метра височина. Цялата площадка е зазидана с големи камъни от юг, юго-исток, за да няма ерозия. Няма как да не разгледаме и мегалита, наречен яйцето на змиицата. Той е голям скален къс, оформен като яйце и поставен върху специално направен улей в грунтови скали. Това е един мегалит, който от началото на нашите изследвания беше един от първите, които го изследвахме. Представлява една ритуална площадка и едно мегалитно яйце. За древните траки той е имало астрално значение. Древните траки са смятали, че от такова яйце е произлязал живота на земята. Някога старите хора от Свежен казват, че то е било подигнато и при определен период на годината лъче е минавал под него. На 100 метра северно от яйцето на змиицата се намира и четвъртият новооткрит мегалит, наречен Големият жертвеник. В основната скала, ориентирана в посока изток-запад, са издълбани три големи овални жертвени ями. Където пък са правили предсказания за бъдещето. Мегалитите в Сърне на Средна гора вече предизвикват голям туристически интерес. В района има още много мегалити за откриване. Вече имаме 8 мегалита, които са туристическа дестинация. Още много мегалити дело на траките крие Сърне на Средна гора. На ход са изследователите.